Не, там вече не го виждам. В момента на стадиона в обче купел. Е, тук ще си ги променя, ще импровизирам. Дани, вдигни. Висока скорост в локалното движение. Празника на деня е заради твърдие. Оставаме над Черноморието, където преди обед ще има валежи в нощта срещу четвъртък. С акцент на правителственото заседание беше... А през целия парзон... Към полицията, че не знам какво е подал сигнала. Не, професор Николай Габровски. За какво е подаден сигнала? А не ми казвай. Не може докато идва буса, братле. Живо, на живо. Овчето ме разсея. За болница, към болница в София. Казвам, би му лети. Подедления. А в кулинарията ароматът му е много ценен и придава... Съжалявам. Си ще достигат до порции на Балканите. Е пък в съл... А защо? Ледена пръза... Чех се изтоп. Не мога ги запомна смесения духов оркестър на духови оркестър. Сига толкова.